Александра, здравей! Специално за теб снимам клипчето. Значи, всички палта имат подплат, ватирана подплата. Това модел, който искам да ти покажа, има размер. Дължина 1 метър, вталено, има джоб. Виж, отзад има дръжка. Тук може да го има тази опция, да го затваряш догоре. И така изглежда. Тук има маншет. Ако ти дълъг ръкав, може да ги завиваш. И ще бъде по-късно. Този модел може да бъде с по-дълга ръка. С тази. С по-светъл цвет. Още един и същия модел, разлика в джоб там и в материя. Цена на първи този модел 550 лева. Виж каква разлика. Има тук външен джоб, иначе всичко еднакво. Пак има тази опция. Отзад има шлица, има кръжка. За ръкави пак може да бъде с маншет. И този вариант пак може да бъде с дълга ръка. С дълга ръка 650. Още... тук може да видиш какъв плат му. Малко има релиеф, не е гладък. Тук и първото палто състав е вълна и вискоза. Този модел състав вълна и кашмир. С дълга ръка 650. Тук дълъг ръкав, но ако ти дълга, трябва да правиш корекция. Тук няма маншет. Тук съчетание гладък кашмир и вафла. И отзад е също вафла. Тук има колан. И има джоб. Този модел може да бъде с дълга ръка, или с тази, ако я харесва повече, или в такъв вид с къса ръка. Тук, когато с къса ръка, пак има тази опция. Може да го затваряш догоре. Бялото палто ще ти пратя отделно клипчета. И има бежево едно късо палто. Сега ще ти покажа. Тук ръкав 7-8. Цена му